Благодаря на хористите за хубавата песен, с която ни настроиха на духовна вълна. Драги брати, сестри и приятели, тази вечер е втората ни тема от този цикъл върху сътворението и аз съм озаглавил темата еволюция или сътворение. Ако приемем, че Вселената е обективна реалност, тогава неизбежно питаме за произхода. Питаме как се е създало всичко, как се е формирало всичко, какъв е произхода на всичко, какъв е произхода на Вселената, какъв е произхода на живота и така нататък. Могат да бъдат направени две основни предположения. Първото предположение е, че един космичен интелект, когато ние наричаме вярващите, наричаме Бог, Небесен баща, способен да замисли и конструира материалната Вселена, е създал всичко. Една висша, разумна сила е създала всичко. И второто предположение е, че неорганична материя, способна да се самоорганизира чрез еволюционни процеси, е довела до съвременната сложност на всемира и е създала всичко. Трето предположение, трета хипотеза няма. Това са двете основни предположения за съществуването и на материалния свят, Вселената и живота в нея. Един издател, Харисон Матюс, в въведението на изданието на Дарвиновата книга "Произход на видовете" от 1970 година, този човек, именно Харисон Матюс, пише следното във въведението и то е много интересно. Той пише: вярата в еволюционната теория е съвършенно подобна на вярата в сътворението. И двете са концепции, които вярващите знаят като истина, но никоя от двете не е била годна за доказване до днес. И това е точно така. Еволюционната хипотеза не може да бъде доказана, както и сътворението не може чисто научно да бъде доказано. Да се докаже нещо строго научно означава това да се направи чрез експеримент, изследване, наблюдение и математичен апарат. Нито сътворението може да бъде по този начин доказано строго научно, нито еволюцията може да бъде доказана така строго научно. Той човек е прав и казва: и едното и другото е въпрос на вяра. Еволюционистите вярват, че по пътя на еволюцията се е стигнало до настоящата сложност на организмите. Християнинът, религиозният човек, вярва, че един велик Бог, един космичен интелект е създал всичко. Така, в тази наша беседа най-напред искам да кажа няколко думи за историята, съвсем накратко, и същността на еволюционната теория. Защото има различни еволюционни теории. Аз няма да разглеждам всички по-отделно, друг път можем да говорим малко и за това. И след това ще изложа аргументите на креационизма. Както казахме, думата креационизъм произлиза от латинската дума creatio, което означава създавам, сътворявам. Всички, които вярват в сътворението, че един Бог е създал всичко това, се наричат креационисти. А онези, които вярват, че неорганичната материя, чрез различни процеси, сама е стигнала до настоящата сложност на организмите, се наричат еволюционисти. Така. Значи, същността на нашата беседа е да разгледаме нашите аргументи, аргументите на вярващия човек, на християнина. Най-напред за еволюционната философия, еволюционната хипотеза. Коя е основната идея и един кратък исторически преглед? Основната идея на всяка еволюционна теория е развитието на организмите от по-прости към по-сложни форми. Или често пъти се нарича и трансформизъм. Някои учени, съвременни учени, правят тънка разлика между трансформизъм и еволюционизъм, докато по трансформизъм разбират изобщо само преминаване на един основен вид в друг,
докато при еволюционизма става дума за непрекъснато усложняване и нарастване нагоре. Така, преминаване, основата на всяка еволюционна философия е преминаване на едни видове в други под влияние на някакви фактори. И тук са най-големите спорове и проблеми. Тези фактори винаги остават неизвестни. Има различни предположения, на никое предположение не е спечелила абсолютна победа. Под влияние на какви фактори става тая еволюция, все още не можем да знаем. Еволюционистите не могат да знаят. Сега един кратък исторически преглед. Първата по-цялостна теория на еволюцията на организмите е създадена от Жан Ламарк, един френски биолог, съвременник на Дарвин, по-стар съвременник на Дарвин. Той живее втората половина на 18 век и първата половина на 19 век, докато Дарвин живее преди всичко в 19 век. Жан Ламарк, след това, не е била прията добре тая теория на Жан Ламарк, след това идва Дарвин. Така, Дарвин живее от 1809 до 1882 година и създава своята еволюционна теория, произход на видовете, и когато към средата на 19 век се пръска неговата книга, тя завладява умовете на целия свят. Имало е редица протестантски църкви, в които от амвоните пасторите са проповядвали Дарвиновата еволюция. Но тъй като последните изследвания вече в 20-то столетие показаха слабостта и на Дарвиновата, и на Ламарковата теория, днес обикновено се приема така наречената синтетична теория, нарича се още неодарвинизъм. Неодарвинизъм, синтетична теория. Какво представлява тя? Тя е една комбинация между дарвинизма и мутационизма. Какво значи мутационизъм? Мутации, това са различни промени, които стават в клетките на организмите под влияние на различни химични и физични фактори. Промените, които стават в гените и хромозомите. Под влияние на различни химични и физични фактори, понякога в хромозомите, където са гените, стават промени. Тези промени се наричат мутации. Така че съвременните еволюционисти общо взето приемат именно тая синтетична теория, която представлява комбинация между дарвинизма и мутационизма, което означава, че случайните мутации, които се случват, които стават в организмите, са направлявани от естествения отбор. Под влияние на различни фактори от време на време стават случайни мутации в гените на организмите. Тези мутации са направлявани от естествения отбор. А това означава, че слепият случай е създал чудния организмов свят. А ние, вярващи хора, знаем, че нищо не става случайно. Големият френски биолог, професор Пиер Грасе от Френската академия на науките, пише по този повод така малко иронично. Той казва: по този начин случайността извършва всичко по възхитителен начин и то най-прецизно. Човек просто би желал да узнае как постига тя това. Иронично го казва. Случайността. Значи всичко това, което виждаме около себе с този прекрасен свят на живота, е плод на случайността. Това е в основата всъщност на съвременната еволюционна хипотеза. Именно на неодарвинизма. Че случайните мутации по някакъв начин са направлявани от естествения отбор и така са се получили различните видове и организми. Сега трябва да кажем обаче, че съвременните експериментални изследвания показват, че мутациите не създават нови органи и видове, а създават само различни форми на съществуващи вече органи, различни форми, различни цветове на различните видове, но не създават нови форми и видове. Те променят
цветове и форми на съществуващи органи и видове и довеждат, преди всичко, довеждат до израждане. Теорията казва, че 99,99 на 100 мутациите са вредни, рецесивни. 99,99 от всички мутации, това е резултат от изследванията, са рецесивни. Те са вредни. Те довеждат преди всичко до израждане на формите. Те не създават нови форми, нови видове, довеждат до израждане на формите. Един съвременен капацитет, професор Джузепе Сермонти, генетик, професор в университета в Перус, в Италия, пише следното в едно списание Биологичен форум. Той е директор на това списание. Той пише така. Така мутациите, които се произвеждат върху фамозната двойна спирала на ДНК, нали, това са нашите гени, която съставлява основата на нашите гени, мутациите не са никога конструктивни. Мутациите могат да бъдат изгодни, но не и позитивни, защото те са винаги загубата на нещо, загубата на една функция. Примерно за картицата е изгодно да е сляпа, но не може да се каже, че тук има прогрес. Нали, еволюцията, истинска еволюция е нещо, което трябва да има прогрес. Казва, но тук не може да се каже, че има прогрес, че има положителна еволюция. Всички познати мутации са такива. Те не дават нещо действително ново. Това пише този специалист, този биолог. И така, ние започваме да се съмняваме в края на краища. Дали действително може така да се създаде един чудесен организмов свят по този начин, случайността, с мутациите, които довеждат винаги до израждане и смърт. И ние вярващите хора, креационисти, не приемаме това. Какво е съвременното състояние на еволюционизма? В последните няколко десетилетия се появиха различни взаимно отричащи се идеи по отношение на еволюцията. Даже в последните няколко десетилетия специалисти, биолози, които вярват в някаква еволюция и които не вярват в сътворението Бога, написаха много книги, критикуващи еволюцията. Така че до ден днешен може да се каже, че няма абсолютно никаква яснота и сигурност в тези неща. Така, до тук един кратък преглед на историята и на същността на еволюционните теории, еволюционните хипотези. Сега искам да премина вече към втората част на нашата беседа – аргументите в полза на сътворението на живия свят. Кои са аргументите на креационистите? Аргументите на вярващите хора. Но най-напред искам да прочета два текста от Свещеното писание. Посланието на апостол Павел към Колосяните, 2 глава, 8 стих, Павел е записал следните мъдри думи. Внимавайте, да не ви заплени някой с философстването си и с празна измама, по човешки предания, по ученията на света, а не по Христос, защото в Него обитава телесно цялата пълнота на Божеството. Това е предупреждение от Великия апостол, да не би различни философии, хипотези, теории, така да замъглят нашия разум като християни, да се увлечем по тези неща и да се заблудим. Наистина днес има толкова много философии, толкова много религии, толкова много теории, толкова много хипотези, че човек може да изпадне под влияние на фалшиви учения и философии и да се заблуди. За нас и единствената верна духовна философия е в Библията, в Свещеното писание. Всички твърдения трябва да бъдат проверявани чрез Свещеното писание, чрез Библията. Ако те противоречат на Библията, защото Библията е доказала хиляди пъти своята истинност, ако те противоречат, тогава ние ги оставяме и казваме, това са човешки учения, това са човешки философии, ние не можем да ги приемем. И втория текст, който искам да прочета, се намира в първото послание на Павел към Коринтяните, 2 глава, 5 стих.
за да бъде вярването ви основано не на човешка мъдрост, а на Божията сила. Ние ще имаме сигурност, ако нашата вяра, нашето учение, нашия светоглед бъде основан на Божията сила, на Божието Слово, а не на човешка мъдрост, защото човешката мъдрост е погрешима. Хиляди случаи са показали, че човек греши. Така че не бива да основаваме основните си концепции, нашия мироглед, нашия светоглед върху човешка философия, а върху Божията мъдрост, Божията философия, Божията сила. Сега да разгледаме наистина нашите аргументи на креационисти. Аз дълбоко в душата си съм креационист. Аз вярвам в сътворението. Аз съм изучавал 50-60 години и еволюционните теории, и разните философии, и източни философии, и креационизма, и съм дълбоко убеден в креационизма. Но всеки има свободата да решава за себе си. Първият ни аргумент в полза на сътворението е съвременната генетика. Как се разви тази нова наука, нова биологична наука, генетиката? През 19 век живее австрийският монах Грегор Мендел. Но той имал и научни интереси, макар че бил монах, и започва да прави интересни изследвания. Най-прочути са неговите опити с граха. Целта му е била да установи как се унаследяват, по какви закономерности, по какви принципи и закони се унаследяват родителските белези от поколението. И чрез тези прочути свои опити той установява няколко принципи. След това обаче вече в 20 век идват и други учени, които продължават неговото дело. И днес генетиката е една стройна експериментална наука. И генетиката ни казва всъщност, че отделният основен вид, основен тип е нещо много стабилно, много стройно. Не можеш да промениш така лесно основният вид. И като говорим за тези неща, ние си спомняме думите на Библията в първата глава на Библията. Първата глава на книгата Битие. Там е даден творческият доклад. Там се казва, че в 6 творчески дни Бог е създал нашата земя, създал е и биологичните форми. Можем да прочетем 11 стих, 11 и 12 стихове. И Бог каза: да произрасте от земята крехка трева, трева семеносна и плодоносно дърво, което да ражда плод според вида си, чието семе да е в него на земята. И стана така. От земята прорасна крехка трева, това са обикновените треви, храсти и така нататък. Трева, която дава семе според вида си, това са житните растения, и дърво, което да ражда плод според вида си, това са плодните дървета. Чието семе да е в него. И Бог видя, че беше добро. Няколко пъти се повтаря думата вид, по вида си. 21 стих. И Бог създаде, това става в третия, растенията са създадени в третия творчески ден. В 5-тия творчески ден четем: и Бог създаде големите морски чудовища и всяко одушевено същество, което се движи, които водата произведе изобилно според видовете им, и всяка крилата птица според вида й. И Бог видя, че това беше добро. И Бог ги благослови, като каза: плодете се, размножавайте се и напълнете водите и моретата, нека се размножават и птиците по земята. И стана вечер, и стана утро, ден 5. И в 5-тия ден Бог създава водните животни и птиците. И след това можем да прочетем 25 стих. Бог създаде земните зверове според видовете им, добитъка според видовете му и всичко, което пълзи по земята според видовете му. И Бог видя, че това беше добро. В 6-тия ден, началото на 6-тия ден, Бог създава добитъка, домашните животни, дивите животни, горските животни и пълзящите, влечугите.
Това става всъщност в шестия ден. Но многократно се повтаря думата вид, което не означава, че съвременните видове са били точно такива, каквито Бог в началото е създал. След това настъпват много промени, но основните типове всъщност не могат да бъдат, границите на основните типове не могат да бъдат прехвърлени. Микроеволюция, да, в рамките на основния тип стават много промени. Както ще видим, Бог е създал организмите с едно чудесно адаптационно свойство. Могат вътре в самия основен тип могат да стават различни промени. Формите да се променят, цветовете да се променят, големините да се променят, поради две причини. Защо Бог е създал организмите с това чудесно адаптационно свойство? Да могат да се адаптират при нови условия. Защото ако организмите не могат да се адаптират при рязка промяна на условията, те ще загинат. Това е едната причина. Втората причина е да може да се получи това богато разнообразие на растения и животни, различни сортове растения, различни породи животни и така нататък. И земята с течение на времето наистина се покрива с тая флора и фауна, която дава красотата на този организмов свят. Това е всъщност дело на великия Бог, великия Творец. И псалмистът се удивлява на тази чудесна природна картина. Аз искам да прочета тук хубавите думи на псалмиста в Псалом 104, 24 стих. Колко са разнообразни Твоите дела, Господи! С мъдрост си направил всички тях, земята е пълна с Твоите творения. Достатъчно е човек така да разгледа цветята, дърветата, различните растения, зеленчуците, различните животни по целия свят, милиони видове, за да се възхити на това разнообразие. Какъв интелект е Бог, за да може да създаде такова разнообразие. И то от един и същ вид няма два абсолютно еднакви индивида. На Земята живеят сега 7 милиарда, около 7 милиарда и половина хора. Между тях няма двама души, които да бъдат абсолютно еднакви. И едноячните близнаци не са абсолютно еднакви. Има милиони насекоми, мухи. Няма два еднакви индивида. Това е чудото на организмовия свят. Големият селекционер Иван Мичурин казва така: природата, както се вижда, е поставила големи прегради за изменението на формите. Особено устойчиви са видовите свойства. Формата на растението може да се измени дълбоко, но получената нова форма растение варира всякога само в пределите на един основен вид. В дадения основен тип могат да стават много промени. Това ние наричаме микроеволюция. Но рамките на основния тип са толкова здрави, че те никога не могат да бъдат прехвърлени и да се премине в един друг вече основен тип. Така Бог е създал организмовия свят. Световно известният биолог Томас Морган, американец, който по убеждения е еволюционист, но има учени, които макар да са еволюционисти, са честни по душа, и той пише така в своята книга «Еволюция и адаптация», макар че е еволюционист по убеждение. Той пише така, Томас Морган: в периода на човешката история ние не познаваме нито един случай на трансформация от един вид в друг. Трябва да се отбележи, че теорията за прехода, иска да кажа теорията за еволюцията, е лишена следователно от най-съществената особеност за поставянето и на научни основи. Това трябва да се подчертае, завършва Томас Морган. Така. И така видяхме, че първият ни аргумент е съвременната генетика. Вторият ни аргумент – да разгледаме съвременната биологична картина на света. Обърнете внимание. Вземете, например, кокичето, розата, теменушката,
кучето, коня, лъва. Виждаме, че всички отделни видове са строго дискретни, строго прекъснати. Формите са прекъснати. Ако съществуваше еволюционен закон в природата, всеки момент трябваше да наблюдаваме хиляди междинни видове, хиляди преходни форми. Нали, ако постепенно става преминаване от един вид в друг, трябва да има хиляди преходни форми. Но в съвременния биологичен свят няма преходни форми. Това е нашия втори аргумент. Това е втори аргумент на креационистите. Няма преходни форми. Няма промеждутъчни форми. Ако съществуваше такъв еволюционен принцип в природата. Тогава еволюционистите казаха, преходните форми ние ще ги намерим в пластовете, в каменелостите. 200 години вече копаем пластовете, но и там се среща същата дискретност, същата прекъснатост на формите. Няма преходни форми. Липсват преходните форми. Просто от един тип в друг. Няма преходни форми. Да. Един от най-видните капацитети в палеонтологията, това е Джордж Симпсън, в своята книга «Темпове и форми на еволюцията» пише така. Постоянното отсъствие на преходни форми се наблюдава не само сред бозайниците, но представлява само по себе си почти всеобщо явление. В зората на еволюционната палеонтология се предполагаше, че основните дупки ще бъдат запълнени в резултат на нови открития. Обаче постепенно ставаше все по-ясно, че независимо от забележителните успехи в намирането на представители на второстепенни преходни групи, основните дупки остават незапълнени. И малко по-нататък Симпсън пише, ако преходните форми не са съществували, то очевидно никога няма и да ги намерят. Да, 200 години вече копаем в палеонтологията, пластовете. Няма, основните преходни форми ги няма. Това е третия аргумент на креационисти. Значи, в съвременната биологична картина виждаме, че отделните организмови форми са строго дискретни, прекъснати, няма преходни форми. В палеонтологията, в каменолозите също. И в каменолозите няма преходни форми на основните видове. Бих желал да разгледам един четвърти аргумент, той е така сравнително нов. През 1996 година един американски биохимик, Майкъл Би, написа една много интересна книга, озаглавена «Дарвиновата черна кутия». За какво става дума тук? В тази книга той въвежда един нов принцип, наречен нередуцируема комплексност. Нередуцируема комплексност, по-просто казано, неопростима сложност. Сложност, която не може да бъде опростена, да се направи по-проста. Нередуцируема комплексност. Така. И той взема един интересен пример. Той взема капана. Капан за мишки. Капанът за мишки, казва, той се състои от 5 части. Ако една част, една компонента липсва, капанът не може да работи. И след това вече преминава към различните системи в организма. Например, системата за съсирване на кръвта или, да кажем, той говори особено много за имунната система на човека, докато той казва, в организмите системите са изключително сложни. Например, в имунната система вие имате много видове различни клетки и те се комбинират по различен начин, реагират по специален начин. Докато основната идея на Дарвин е, че много бавно, незабележимо бавно, постепенно, в течение на много време, с много малки изменения са се образували отделните органи и видове. И Майкъл бил заглавил книгата си «Черната кутия на Дарвин», защото в произхода на видовете Дарвин пише следното. Той пише така. Ако би могло да се демонстрира, че който и да е съществуващ комплексен орган, не би могъл да бъде формиран чрез многобройни, последователни, малки изменения, моята теория абсолютно би пропаднала. Дарвин е
е бил умен човек. Разбира ли? Той казва, ако може да се покаже, точно това е показал Майкъл Би и сега, ако може да се покаже, че който и да е орган, не би могъл да се формира в течение на хиляди и милиони години, чрез много малки, непрекъснати изменения и най-после да се получи, тогава Дарвин каза, моята теория напълно ще пропадне. Точно това фактически показва Майкъл Би. И той разглежда различни системи и казва, една компонента да отсъства, системата не може да работи. Аз ще ви прочета така няколко реда от коментар по тази книга. Биологичните системи са точно като капана, с изключение на това, че те са поразително по-сложни. Всички химични компоненти трябва да бъдат на лице в правилната форма, в правилното място и в подходяща концентрация. Иначе реакциите на живота няма да се случват. Еволюционната теория постулира, че тези системи са се развивали постепенно във времето, като всяка компонента се е променяла постепенно. Но както при капана, ако липсва една компонента или е неподходящо конструиране, цялата работа ще пропадне. Всички компоненти, следователно, трябва да бъдат създадени едновременно. Не може, ако да кажем една система се състои от 100 компоненти, една биологична система, да кажем отделянето или някакъв друг механизъм, ние не можем да чакаме хиляди и милиони години тези компоненти един по един да се формират, а най-после вече да имаме имунна система, да имаме тази система, да имаме другата система. И той казва, едно млекопитаещо не може да изработи съсирващия си механизъм в продължение на милиони години. То се нуждае от такъв механизъм в минутата, когато получи първата си малка рана. Иначе ще кърви докато умре. Трябва да бъдат на лице всички тези десятки компоненти на тази система, съсирваща система. Няма ли една компонента да липсва, не може да действа съсирващата система. Така е за всички системи в организма. Не можем да чакаме милиони години компонентите на отделните системи да могат да се изработят, а най-после системата да почне да действа. Това е нередуцируемата комплексност. Много са комплексни системите в организмите. Не могат да бъдат опростени и да очакваме дълго време да се развиват. Това е основната идея на Дарвин и той самият казва, че ако наистина не може чрез малки изменения, постепенни в продължение на хиляди и милиони години да създаде тези органи, моята теория ще пропадне. Точно това прави Майкъл Би в тази своя книга. Интересни са реакциите на учените, когато Майкъл Би написа тази книга. Казва се в коментара, който аз прочетох, след представяне на тези аргументи, Би разглежда професионалните списания. Значи той издаде книгата 1996 година и е очаквал да видим каква ще бъде реакцията на специалисти. И започва да разглежда професионалните списания и биологични текстове, за да види дали някой е бил в състояние да обясни как са се развили постепенно тези системи. Никой. Нито един студент, учител или теоретик не е бил в състояние да обясни развитието на тези системи чрез еволюция. Следователно Би заключава, че дарвинизмът, далеч от това да бъде обяснение на произхода на видовете, не може да обясни развитието на молекулярните системи и трябва да бъде изхвърлен от интелектуалната арена. Това сочи към един дизайнер, който е планирал и сътворил тези чудесни неща за живот. Никой от критичните рецензенти, имало е критични рецензенти на книгата му, но се казва, никой от критичните рецензенти не оспорва главната предпоставка на книгата на Майкъл Би. И този принцип, който Майкъл Би установява, който така пряко противоречи на Дарвиновата основна идея, е нашия четвърти аргумент. Четвърти аргумент на креационистите днес. И така, скъпи брати, сестри и приятели, ние сме вече към края на нашето разглеждане. В заключение, можем да изброим накратко нашите аргументи. Видяхме, първият аргумент е
експерименталната наука генетика, която доказа стабилността на основните типове, основните видове. Те са много стабилни. Бог е създал много стабилни. Изменения стават, могат да стават големи изменения, но винаги вътре в отделния основен тип. Никой един основен тип не може да прехвърли границите, да премине към друг основен тип. Това означава, че макроеволюцията е невъзможна. Макроеволюцията. Някои даже казват, мегаеволюцията е невъзможна. Вторият ни аргумент беше съвременната биологична картина. Това, което наблюдаваме днес, виждаме отделните организмови форми са строго прекъснати. Не срещаме преходни форми. Ако има еволюция, трябва да има хиляди преходни форми във всеки момент. Няма такива преходни форми. Да. Няма преходни форми от един основен тип в друг. Третия ни аргумент всъщност е това, че и в палеонтологията, и в скалите съществува същата прекъснатост на отделните основни типове. И четвъртият ни аргумент беше този установен принцип за нередуцируемата комплексност. Многообразието на живота ни удивлява. Библията ни казва, и ние като християни казваме, че Великият Създател е създал един великолепен жив свят, един възхитителен жив свят. И това многообразие наистина ни удивлява. Апостол Павел също е наблюдавал това и се е възхищавал, и той казва в своето послание към ефесяните, 3 глава, 14 и 15 стихове. Затова прекланям коленете си пред Отца на нашия Господ Исус Христос, от когото носи името си всеки род на небесата и на земята. Той казва всеки род на небесата и на земята, от когото носи името си всеки род на небесата и земята. Какво по-точно разбира под род? Вероятно различни типове същества и създания. В разнообразията на флората и фауната е красотата на природата, красотата на нашия свят. И Библията не разкрива наистина един Бог на мъдростта и красотата. И последният текст, който искам да приключим, се намира в Откровение, 4 глава, 9 до 11 стих. В Откровение 4 глава ние сме свидетели на една небесна литургия на прослава на Твореца. От 9 до 11 стих. И когато живите същества принасят слава, почит и благодарение на този, който седи на престола и живее до вечни векове, живите същества, става дума тук за ангелските същества, 24-мата старейшини, това пък са представители на земната цивилизация, тези, които бяха възкресени заедно с Исус Христос и отидоха на небето, като представители на Божия народ на земята, на земната цивилизация, 24-мата старейшини падат пред седещия на престола и се кланят на онзи, който живее до вечни векове, и полагат венците си пред престола, стария превод короните си пред престола, като казват: достоен си Господи наш и Боже наш, да приемеш слава, почит и сила, защото Ти си създал всичко и поради Твоята воля всичко е съществувало и е било създадено. Прославата на Твореца, както от небесните разумни същества, така и от представителите на земята, именно за това, че Той е създал всичко. Всичко е засъществувало по Неговата воля. И днес всичко съществува именно по Неговата воля. Не остава нищо друго, освен ние като християни, като Божии чада, да присъединим нашите гласове на хвала към гласовете на небесните жители и да кажем: благодарим Ти, Господи, Ти заслужаваш наистина слава от нашата страна и ние се покланяме на Теб, защото Ти си създал всичко. Поради Твоята воля всичко е засъществувало. И небесните тела, красотата на звездите, и земните неща, и красивите цветя, и растенията, и животните, и човешките същества, всичко това е създадено от един велик Творец.
Така, драги приятели, с това приключваме нашата втора беседа. Третата ни беседа ще бъде озаглавена "Да бъде живот на земята". Ще разгледаме произхода на живот. Една област, където науката почти нищо днес не може да каже. Произходът на живот. Животът е най-голямата тайна на земята. Ще разгледаме произхода на живота именно на земята. И аз съм озаглавил "Да бъде живот на земята". Това ще бъде следваща събота, преди обед от 11 часа. Темата ни ще бъде произход на живота. А вечерта следваща събота от 18 часа темата ни ще бъде произход на човека, корона на творението. Ще видим дали можем да се съгласим с маймунския произход или нещо друго всъщност. По друг начин сме създадени. И така, произход на човека. Ще разгледаме накратко и някои съвременни еволюционни теории за произхода на човека и това, което Библията ни казва за царския божествен произход на човека. Това ще бъде, значи, следващата събота, вечерта от 18 часа. Сега, ако имате въпроси по тази тема, може да ги напишете на едно листче, да ми ги дадете, ще се постараем да отговорим на тях. Благодарим за